Имаме малко време да се отчитаме. Да, супер. Хареса ли ме етап? Хайде. И как ли те стъпки? Справи ли се? Не знам колко добре съм се справила, обаче вече не има. Ти как се справи? Беше отвратителен, честно казано. Не знам, може да се качи цяло, не съм сигурна. Пак е добре, аз не мисля, че ще му даже пет. Знаете ли какво си ни дадаха? На тема българския народ не е в гроба на своето минало, а в люкса на своето бъдеще. Ма аз какво да пиша на това? Къде да знам какво да... Седмица отново те с по география. А в люкса на своето бъдеще. Аз какво да пиша на това? Как се справиш? Българския народ не е в гроба на своето минало, а е в люкса на своето бъдеще. Добре ли си? Какво ще стана? Да, добре съм. Нещо моментно беше. Леле, Плами, гледай какъв як пистолет си купих. Страшно амчика човек. От 1875 година. Дали се обезподнила? Ако Гледай искаш да какъв чуем як си вземем пистолет вода. си купих. Страшно амчика човек. Пускай да му... Ей, добре ли си? Какво стана? 1875 година. Мали бойданки, седи да ти разправям. Маре, Зоице, какво ти е на тебе, бално? Ти знаеш, не гуща аз този пустурчи. Ама ако не се оженя за него, семейството ми ще избият и всичкото ми ще взема. Не му бери каха, нещата ще се оправят. Нищо не е хубаво, но по-добре опази семейството си. Пък ти ще го траеш такова какво но е. Извинете, не искам да ви прекъсвам, дами, но просто нямаш как да не дочуя. Вие със сигурност не имате акълтни познати, но ще ви кажа само едно. Един ден България ще бъде свободна и ти, моме, ще намериш истинско либе и ще бъдете щастливи. Благодаря ви. Ама кой сте вие? Аз се казвам Христо Почев Песков. Аз съм роден в Калофер, но идвам от Буковель. А ти откъде си сигурен, че България ще се освободи? Ние си нямаме нищо. Ни вяра, ни душа. Ще ти кажа едно, моме. България в добри ръце. Ще се спасим от окови и тиранство. Вярвайте ми, а ако не на мене, поне вярвайте на Бога. Аз вяра на Бога имам безкрайна, ала на този народ страхлив никаква нямам. Девойко, народът, който ти познаваш, може да е страхлив, но народът, който аз съм виждал, има сърца на лъвове. Какво пишеш? Поеми. Аз съм поет. Пиша за България, за сестри, братя, майка и татко. А тази, която сега пиша, посвещавам на моя храбър брат Левски, който загина тежко за нашето отечество. Само за той ли пишеш? Не пишеш ли за нещо друго? Да, пиша и за други неща. Например, за славния, но страшен път, през който храбрия българин изминава. За това как неутралния пусти люде, дето отричат българското. И най-вече за саможертвата, пред която се изправят революционерите. Христо, ти си много образован. Къде се научи на всички тези неща? Да ти кажа, моме, доста години от учението си прекарах в Карлово и в родният ти град Калофер. А благодарение на баща ми, един много добър човек, господин Найден Геров, да замина в този протест. Обаче там хич ми хареса. Контролът беше прекалено много. Аз исках свобода. И именно за това почнах да се уча сам, като четох много книги. Естествено, изгониха ме, но не се отказах. И написах първите си два стиха, Гайда и майка си. Брей, момко, голям път си изминал, но освен да пишеш поеми, на какво друго си отдал живота си? Аз съм горд революционер. Още от дете държава за свобода. За мен е най-ценно това България да бъде свободна. А ти, какво си направил до сега, революционера? Ей, чак преди 10 години започнаха моите революционерски дейности. В родния ми град Калофер, на деня на българската книжовност, изнесах едно слово за нуждата за свобода. И още сумати неща съм направил. Присъединих се в БРСК и в четата на Желево вода. И за това и написах още един стих на име на прощаване. Що е той БРЦК? БРЦК е Българския революционен централен комитет. Там аз и моите храбри братя изготвяме планове за освобождението на България. Ама след подписването на Васил Левски, комитетът е в разруха.
Абе, момко, не ти ли е тежко на душата? Не мислиш ли за твоята майка, братя и сестри? Как успяваш да се справиш с всичко това? Какво ли да ти кажа, моме? И на мен ми е тежко. Обаче България е обречена и тя трябва да бъде спасена. Аз съм готов за битка, готов съм за саможертва. И за мен няма по-хубава смърт от тази за България. И да падна, знам, че съм паднал със слава. Точно както казал Левски. Ако спечеля, ще спечели целия народ. Но ако загубя, ще изгубя само мене си. Ма за каква битка се готвиш? Не виждаш ли, че никой не смее да надигне глава? Всички ги е страх. България никога няма да бъде такава, каквато е била. Моме, българският народ не е в гроба на твоето минало, а е в люлката на твоето бъдеще. Предстои ни битка. Ще освободим България. Ти не знаеш ли, българското слово е красиво и незаменимо. А българските поляни и планини, те трябва да бъдат свободни. И само ние може да ги избавим от тиранство. Няма смисъл да се жертваме. И вие, революционери, вашата дейност е безсмислена. Защо си давате ценния живот за този пуст народ? Срамота е, че съм се родила българка. Пиче, не те ли е срам? Гордо ще да се наречеш българин. Българският народ е пълен със слава. Нима забрави за царете ни. Нима забрави за великите битки, които е водил българския народ, и то с успех. Нима забрави за отец Паиси, който даде целия си живот за това да ни пробуди. И не си мисли, че ние, революционерите, се скитаме из чужди земи на празно. Напротив, всеки ден, всяка нощ и всяка секунда ние се жертваме за този народ. И вие последвайте нашия пример и се молете на Бога. Маризойце, момъкът е прав. Ако всички се обединиме и дадем всичко от себе си, България ще възкръсне. Винаги има надежда. Не мога да повярвам, революционери, каква сила лежи в теб, а духа, вярата, никога не бях виждала такава. Но обещай ми едно, един ден ти и твоите другари ще освободите България и ще ме избавите от този пуст турчин. Обещавам ти, моме, никой няма да те оставим така. Ще те избавим от турчина и ти отново ще бъде щастлива. Ей, каква е тази георочия тука? Момите никога не купи вяра в българското. Абе, разбойнико, не дей ми бяга! Джейхане, остави го! Абе, малка опталке, после ще разправям с тебе. Ей, дай ми такова болничка, не мислиш много добре. Не, добре съм. Учих супер с ранните ретроспекции. Наистина? Кажи ми. Ролите изпълниха артистите Васил Ханджиев, Христо Ботев, Рая Филипова Мичев в съвременността, Гергана Спунджиева Войдана и Красимира Канурова Зойца. Сценарист Васил Ханджиев, директор на фотографията Рая Филипова, гости Драгомир Йорданов в ролята на Джейхан Ага и Пламена Боиклиева. Кредите, кадрите заснемащи Стария град на Златоград бяха заснети от Мира Добрева. Музиката бе изпълнена от Теодосий Спасов и Никола Ганчев. Благодарим ви за вниманието.